Искате ли снимка? Браво, Вилка! Давай, Леля! Айде, давай, пей! Много хубаво пей! Тя не знаеш колко снимка майка е на така фото. Това усмивка ли беше или... Лупчо. Айде, пак да Познал ли? Оставеше се място на Дарико, като иска после да седи. То се е нейното място там. Браво! Дойде момък чернок. Дойде момък чернок. Айде, пей. Как искаш в моя между? Yes.